Хей, ти! Разбрали, че си имам официален мърч? Разгледай яките модели на drinkozavar.com. Линк в описанието. Здравейте, мяци, тук е Crazy R и днес ще има нещо ново в моя канал. Днес ще се опитам да направя видео ревю на игра. Реших да започна с изключително популярната в момента игричка Fall Guys Ultimate Knockout. Fall Guys вече на пазара горе-долу от месец и придобива повече и повече популярност. Ай, може да повярва човек, че е дори по-популярна от Fortnite. Поне за момента. Ще видим колко време ще задържи тази популярност. Fall Guys Ultimate Knockout е създадена от Mediatonic и разпространена от уникалните образи от Devolver Digital. Тя беше безплатна за PlayStation Plus абонатите през август или ако нямаш абонамент 40 лева и е за PC и за PlayStation 4, но от студиото вече имат планове да я направят и за други платформи, както и да вкарат и кросплей. Дано не се бавят много. Fall Guys превзе света със своя иновативен подход върху Battle Royale жанра, който включва комбинация от мини-игри, бързи мачове и цветна визия. Това е един от плюсовете на Fall Guys. Не е нужно да обикаляш 30 минути и накрая да те убие някой чакъл в храстите, примерно. Вместо това мачовете са бързи и динамични, макар и доста повтарящи се. Какво имам предвид? Не знам колко са общо на брой игрите в Fall Guys, но често пуска едни и същи. Примерно, играта с падащите с бясна скорост подове го играх точно два пъти, но Dizzy Heights или как се казваше, съм го играл сигурно 50. От една страна така се подобряваш на всяка карта с цялото това повтаряне, но от друга, като ти пуснат някоя нова, шанса да отпаднеш е почти 100%. Друг минус на играта е, че понякога в Fall Guys повече разчиташ на късмет, отколкото на умение. Което от една страна е хубаво, че всеки има шанс да победи, а не някой, който няма живот и играе по цял ден. Но от друга е доста напрягващо, като вървиш идеално и таман си мислиш, че ще завършиш първи дадената карта и накрая аватарът ти да се пребие заради неясни причини или заради некадърния противник, който реши да скача като полудял. Понякога дори не ми е ясно при какви условия аватарът ми се пребива. Уж на пръв поглед малък скок, но се пребива като Неймар на световното в Русия. Но въпреки понякога напрягащи геймплей, Fall Guys е изключително заребяваща. До сега съм играл няколко часа, нямам победа, но се забавлявам изключително много. Защото дори като паднеш, бързо пускаш следващи матч и пак забавата започва. Едно от нещата, които много ми харесва в Fall Guys е техния Battle Pass. Все възможни и различни начини съществуват в Fall Guys, по които можеш да си украсиш бобчето или както искате да ги наричате тези сутурчета. Рядко ще срещаш повтарящите се скинове, доколкото при други Battle Royale игри, при всеки нов сезон и нов Battle Pass, всеки избира първия як скин и така убиваш един и същи аватар по няколко пъти на матч. Да вземем, например, Lurch от Call of Duty Warzone. Като започна сезон 5, имах чувството, че убих няколко дузина и накрая дойде порения и той взе, че ми пръсна черепа с помпа. Може и последния минус, за който се сещам, е, че ако паднеш и не излезеш от мача веднага, чакаш дълго време, докато започне следващата мини игра и тогава чак. Но това е дребна работа. Като цяло Fall Guys е изключително забавна Battle Royale игра. Макар че не знам защо я казва, че е такава, като е просто нормална мултиплеер игра, но както и да е. Бързите мачове, приятната за окото визия и престрастяващия геймплей прави Fall Guys една от най-добрите мултиплеер игри на пазара в момента. О, и щях да забравя готината музика, която още повече допринася за приятното изживяване или допълнителното напрягане. Надявам се с наближаващи сезон 2 да оправят някои от проблемите, като например често повтарящите се карти, но при всяко положение го чакам с нетърпение. Искам да вкарат и нещо като тренинг мод, в който ако искаш да си пускаш тренировки срещу ботове или примерно офлайн мултиплеер. Знам, че имат планове да вкарат склад модове, което ще е интересно, но ще видим какво ни подготвят хората от Mediatonic. Давам на Fall Guys Ultimate Knockout 8.0 от 10. Fall Guys Ultimate Knockout е може би играта, която дефинира лятото на 2020 година.